Хвана да Haydi haydi. Değil. Чакай, по-малко, като се прави. Той не е дядо детска книга, той виж пише 13 плюс. Ще ядеш картията. Ще ядеш Има картията. една такава и още... Такава, той няма нищо, то у нас беше с картинки, пък да се накъде. Къде я направи? Дебелата дете. Аз я почитах 2 пъти даже. И е пърне. Не се вярва. Юре, ало ти да вземем водата, бе, това так файн. Я ще кажа, идвам, а не ми се вярва. Добре. Ядох си, не се ядох. Дори да вземем тази водата. Ще вземе и тук за едната ще стигне сега. Не, сега трябва да седи в колата, сега ти Ще кажа. се бавя накара тук да сипваме. Виж, ви сега. Значи постоянно... Веднага иди. Тихо! Иди. Слушай сега, говорете се... Значи, един път викаш сипваме. Говорете... Ами викаме, я да им помагаш да сипваме, пак после вика не съм те накарал. Ама аз като те вика баща ти веднага Ама те чакай, праща. спри ма! Спри, че аз... Той ще спре. Той Не, да се кара. Стигаш самолета, И ти не слушаш. Тихо! Това не ще да се спре. за профилактика. Какво толкова? Струва 30 лева, какви цены? Не може да поиска кой бяка да купи, може да промени. Къде бе? Мартин, къде отиде? Сега ти долу горим. Какво ще му морите? Вървам. Аз вода ще върхате пак ще ми трябва. Няма да се домиш. Карах му да го ама така, щом вика баща ти, по-важно е бащата. Де ми замоля. И това ще това ден ще. По-важно От бащата. нашето и сега той кой го въртя сега? Никой не е пипал. Ей, тъй беше. Значи, Баба ще Аз минава. сега- да. Ага, баба ти си не чува никъде. Чакай. Ай, налей тук вода. Ето с туалетна коя, види я затвори Гошко, сам не скърца. Коля, дай ми клещите му. Ще я почва, че умря от глад. Тя да яде, да яде. Снимай. Снимай, не бой се. Кой ще е някакво казва? Няма. Казах, няма да отговаря. Тук сега що няма клещи? Дяга го занесъл, всичко е там долу на Има, строежа. има. Къде има? Къде? Всичко е на строежа Аз ще долу. го намеря сега. Хамбал са. Той тук седя, аз и тук, бе. Той ги взема за бре, да тук не. Тук си има постоянно да се приде. Да се догава на хата. Стъргалник. Ей, той. За какво му е тук? Питай го. Прибери го пак там, защото ще каже там го оставих. Става много бумно, не е го. Ай, че мога да ям, няма зъби, това на нещо. Който няма зъби, бе. Ваня не е пломбиране. Ай, сядай там, сядай. Полеше ли, бе? Тя е една опрежа, служи. Аз също не съм го седял. Ай, дай да те направим. Айде, иди си до долу. После не тари голя? Има ядени, бе, баба, хай, почека. Един на вода, а другия не други. Те влечете си. Йо. Такива викам. Значи порасна пък. Порасна, ето останах дваята хубав и зъби. Някой се вдъвша вода. Всяка вижда. То има намисля, Йоан. Добре, да, ти ходи да ми ги... Проблем не си там.
Не, дети, говорите дети. Хайде пак намеря. Не, дети ще ми спи, да те няма да забита. Нещо, ето и само мисъл. Защо го сагаш? Аз дати се лъвътка да Аз съм много висок съм спадал, чак ми опира главата от Чак камера. пък много високо се. И се ни да види хората, бе. Вятъра ли го духа? Кой го върти той нещо? Ами дори го на долен стол, бе. А ще амари. Да, почне да свети хубаво. Почва ли сега? Обаче, трябва да си купя на още една маника батерика така. С другите им даде резервна батерия, пък на мен им да. По принцип би трябвало да има, ама. Моята няма, защото трябва да си купя. Не може да мери дрехи, бе. Но не ги питам. Нито, на моята няма. По принцип няма. Пък бях ги в интернет да покажа, че Да не има. е болен на кошка. Аз не мога да бяга универсални ли са тези батерии. Продуктът е много интересно, като говоря с него. Тя че с дронта и снима някой отгоре. Оля, я погледна там. Ти ще да ми вадиш един клип. Ко? Клип ще да правиш. Това съм го извадил вече, ама направи си интернет, ще го направим. Интернет. Добре, чакай да ги видите. Как да го Един направим? бял нож го държах. Да си види. Чекай, ма аз имам 2 салати. На тя Няма там моята, бе. Аз ще стана тук. бати ти си дава стола. Чакай сега ще го Седне, седне. Идеи разпорежда нищо. Знаеш, защото Гошко не чуда се изучи едни дълги гащи. Оставя го, Сами остави горещо. го, бе, нека да Утре се пак до края разболява, на бе. годината се Ама аз няма нищо да му Той си да знае, бе. Той да си, той е мързал такъв Ехо. безподобен. Марти тук се облече. Ехо! Малко Полина и тя чака. се облече. Всички Пък деца. иска да седи гол. си виновен. Лято и Аз ми бях. горещо. Полина, яш нам да се занимай сега с Мартин. Айде, той ще еде. Има ли вили? Той вече е- Да. Сядай. Ама добре, чакай. Ей, време Вилица за тебе. Вече на Има, 15 години. Аз на 15 годишен не мога да му давам акъл. Всеки ден ходиш за майгун, за трева, за зайците, за хранилки. За маймун. всичко. Майгун, А той акъла му на газа. майгунска. Отде се научил бил Мартин. Той не се живее при мене. Сега новото поколение са те. Бай, това е краставица, това е домата. Да. Право. Но майгуна, за какво се използваше? Маймун. Сега не може да седи на едно място и после Не мога дига, да видя кой няма. Кой дига няма. краката, че... Да. А, Си с Ами, такова. нали трябва Ами, да- много ясно, трябва че- да се че сервира грохна. на децата. Да се реврано и седни сега. Ай, сега, стани чукотката дойде. Хари. Тя има там. Еле. Нищо сега, тук може да идва да изживе. Не, там с тях. Те да Не е прави това. проблеми. Я къде Той се? те с нарекиха по-хубаво се кара да се. Не, не. Айде, сядайте сега тук. Няма да ги оставя ни Еле, Поля, еле. Поля чашата накрая. Видя някакъв катастрофа. Не ще трябва да търсиш. Кой искаш? Пътя. Стой, ма. Стой, Да, стига къде? всеки да се прави. По пътя на стана точно на пътя, да? Мачо искам да видя маца. Ко? Ай, сега ще Ми иде. дай към Сливен, да, ти от Сливен едва, ама доста далечко беше. Е имало катастрофа. Има катастрофа с жертви. Ето тук на... Къде са? Колата обратно по капак, обана. Мотори имаше, интересна работа. Твърдица ли? Той е Моторно. след това. След Гавриловския разклон там някъде. Гаврилово, дето за... След Сливен, нали, първата отбивка е Гаврилово. Главния път. Знания път. Полина, Гаврилово и след но ще нея. еде. Ти карат като кажи им, бе, идиотите. те на Полина, твърдата. Баща им тук ти ще е Полина. Поля, ай седни, ма. Казвам, мили. Слушай, А ти знаеш, че жертва. Обаче беше на масата, призна всичко, цялото му се карка. Тя Мариан ще казва, че има лъжета. Те, ясно, че той твой. Една на работа. Да. Така, внимавайте, това е катастрофи тежки. Ми карат като е нормални. Той ти да внимаваш някой като скочи. Да. Карат, бързат. Някой те пак гледаш след тази катастрофа. Се той как карат внимателно пък. Ма временно нали са Бяха разпът. засилили много. Временна работа. А ще се психва до сака малко. Колко ти искаш? Вай, пия. Бебе, Че, кой да бъде?
да праше. Няма да сяде. Няма, аз и там да съм виждал какви лигащини прави. Защото ще се бори, тя ще се бори ти да Да се борим, да се борим. Не се Кой треш, не се треш. И не може ли една кара да Кой я? Котката еди картофи. Окей. Няма да я. Ама еди картофи. Той сок ли е? Или вино? Я как да Това е еликсир. Еликсир. Сравни да видиш. Сравни една капка сала. Няма те отроя. Дали ял ти да Ти пие? видя Ти от специалитета. Ти пилин ли е? новата бира? Пилин. Няма процент. Е, камера. Ето и да го махна, като не го пие. Аз го извадих от шкафа, дял ти ще Абе, облак си манта. Пилин малък. свърши. Нали малко да Ама, го това е въпросът. Нали и по една капка да пием от това. За здраве. Аз ще да и то искам. Дъра, бъра, дъра. Сиди тук в шкафа. Марти, Не, не може да. ето, вземай. Като седнем сал вилиците я се чува. Ти пък си стал билица. Не сме войници. Няма вече. Тук седем, тогава хората си говорят. Да. Тя пораждат са момчета. Има войници. Коли ти завърши ли, а? И аз. Марто завърши с 5. Айде, тихо. А ти с 6. Нищо не мисля, трябва да му преведеш няколко уроци как се завършва с 6. Не знам. Подмазваш се на сток. За винаги си си вървата. Даваше 200 лева и Завинаги ли тя си ще свърши? А пък как ще ти пише двойка? Знаеш ли как, като човек На здраве. Не Марти, вече не на си е здраве. написал, ами е написал едно голямо не знам с големи букви на контролната. И двойка, ами. Вечна двойка. Вечна двойка се там. Даже Ай, той това. казва, че не го интересува да. Как може? Високо го пилим на плири. А да какъв? Но да мъдеш написано там. Напиши си автобиографията, примерно. нещо. После ще казва нещо. Другия път. Не днес. Роден съм при себе, коя се знам. Ама после. Да. Точно. Кой си? Кой? Остани. Но после ще напишеш, не знам. Чуй какво. Не е вино, бе. Аха. Остани. Сериозно. По какво е писал, не знам. Сериозно. Една година. Аз ще го да. Преди, не, той е стара работа. Вино е. Да Не, има. бе, как ти? Не може да ме убедиш. Една капка. Това е вино. Аз ето ще пия. Дай на баба да пи. Това е вино. Това вино бе, той Това е вино, бе! Той е виното. Той също Не е мириш. вино. Ей, също. Да. Не е вино, компоти. Компоти, Бошко. Мириш на вино. Вече може Я дай го помириш, дай го помириш. Кой го? Голям киселак. Какво? Много кисело е. Който е нещо е. Това се змей. Кой да капа, бе? Иди си вземи какъвто Стани искаш. са неща. Сок да се оториш. Неща. Праскови много има. И стани си Брат, цепи мусачкичка. Я си пи мусака на тебе и на Маркото. Ще няма. А мусака ли малко? Мусака в тъчиния си пи, пък на Маркото на друга. Къде умия? Няма такива неща. Ще я миши, Брат. как си такова. Къде? Ади, я ще това. Не искам. Не искам. Я ще сега каза да не искаш. Бре, Разбавим ли, че не искаш, но... не, че съм много хубав, то ти много ям. Диня не беше лютив. Ти от едно място с това. Който нещо. Ти там трите един до други ги оскува. Оля, измисли хлябче да го изтопиш ли? Не. Не е така, бе. Това, бе, Бошко, дай хляб. да не си на миската. Добре, Няма се Вземи мусаката да ядеш. ще го изиш ли при неща? Кой да правиш? Браво. Тя не го еди той. Дай да го Си ям. сипал, гледай. Няма да хвърля. Ти като сипаш и не мислиш. Ти Той се наснимал, разбираш.
Мале, Тихо, тихо, тихо. иначе се, нека се храни. То, дай на Марк. До татко ти си пи на татко си, хайде. Аз само наказвам. Не си изял още. Кажи нещо, обаче едно да ядеш. Нищо си пил един път. Ма нали Обаче забива, виж как е, обаче там не забива, че тук присвая фая го Мата да. Но сега записваме. А са не го ще ети червено горе, така ми Как може да записвате в един? Значи, Така? на първо място Така сме се по Европа, в Европа по загинали от катастрофа. Ела, да ти покажа. Да. Не, ти покажа. Търсите нещо. А, шоко Най-малко народ. Вижте. Иди от дядявам, ти се смесал. И тия с моторите големи какво опасани тия. Те след имаш 5-6 мотора още има тази. Навират се между колите нарочни. После не пазали мотористите. Имаше, като това беше, имаше един мотор. Там една кола, обърната по таван. По средата на пътя. Моторът е замислен с това стои. Мотора той нищо да е завъртял рязко волана и той се обърнал. И изкочил нищо от нас нищо. Те не ги виждат, тут минават много бързо. Тива как се привъртява точно обратно? Ти като завиш рязко волана, веднага става каламбури. Мотора тръгваш да изпреварваш и той изпреварва и не го виждаш, защото се пада малък. Той ако е Ти мотор по-далеч, теж почва да не Бързо се мести, ако е бърз. Теб нищо му не се стане, ама мотора моториста заминава. Мусаката поле, ще изпине. Той някой го пази. Ано! Мусаката. Честно не искаш ли поле? Не. Да, ясно Честно е се казва. полезен. Бъде. Пинджери цигани. Марти, ела бе! Ела. Това да хапнеш. То много звучава. Кой то бе? Честно бе? По-малко ще го ръбати. Той дяда. Виж, защото пуска себе нагоре то. Какъв е Не то? го знам, какво проява много лети. Има бабата гива ги Трябва да го вадим вече да оближи. Знаеш колко много и полива, нали? Като те са на... Но не. Те се полива много. То с китайския дето е големия. Истинно. Лети е. Но ти толкова. Не знам, един бях вземал направо лети много. Чуска. На здраве! Полина! Не може да командват и Търваш ги. бабата. Не можете баба. Пъшко е хляб. Ти ги Няма разбираш. там се слага, всеки се... Да се знае. То се знаел. Голяма пъпка. Казва се, слушаме и изпълняваме. Баба им не изпълнява, пък камо ли децата. Това е най-изпълнителната жена на света. И България. Бай стар галан. Стърши с събъща. Няма спокойствие. Аро. Полина! Чакай, че търся едно нещо. Марти, ела се децата ти малко. Не знам какво търси, знаеш какво ще намериш. Поне слушай дяда си. Как е? Сини малко даде да хапнеш. Сини. Намери ли го? Какво търсиш? Малко Те, малко, ще нещо да знае. видя. Защото си много хубав станал. Много Много послушен. Много Си е. станал. И вярно е, много способен. Нещо имamo. Но нямаш гажи. Тема такова. Гажи имаш ли? Много много гажи. Че нали имаше по едно време? Малко дуча. Той Баба го имам, тя ще се пие. Татко! чуи за момиче и не ще да чува за момиче. Само полето уважава. Само полето уважава. Братвили. Не, ще ти кай момиче. Не, Бабо!
Какво стана, бе? Горчина и горчивията го. Какво давате тук да изпиваме да не ги правете? Някакви работи на те. Просто да даде. Как не? Полина! Баба ти е много Да, да, смешна. Не ми хубав компот, че децата да пият. Пълно с Ма видиш, компот. седнал, трябва дига. 40 и 20, 60 направим. Почна, 60. 60 години и компот е много да От западната страна. От западна, който и без сок много. Както го взе от мазето, като бяхме заедно, не съм го видял. Кои? Чудесно. Йойото. Беше който и Ама йойо. нали го помни зеленото? Ако едеш в цъка, ще го намериш, ще кажа къде. Ако едеш. Къде? Ми, Но аз само. къпни малко, половинта поне. Хайде, Да, ова. половинта едеш, всичко ще кажа къде е. Хайде, и сякат се наедете. То не мойте. Да мислим за Ама едната. знаеш ли къде е? Що, Да. сядай. Ехо, за какво имаш? Си спомням. Няма де да иде. Найде, ако ще го отворя. Ехо! Дай една лъжица, ще го отворим. А, няма да. Кажи. Не. Жоро, има на Значи- така, отписи. Нищо. Горе. Дай виж как се отваря лъжица. Айде, вода. Виждали го? Вижте си, как може да му купувате такива тънки гащи? То не ми е стояно долу ми нищо. То тук ще има възмата сигурно. Тя. Значи всички са облечени, виж, само и даже и Войчо вие. Да. Дето е така. И той е бутъл. Да, ще сипа. Дето и Ще той ви е. разлижте. Ма ти си го скриваш. Ей, тук вътре. Там вътре. на чешмата. Не, вътре не е мой. Какво се скриваш? Ето мръсти. Скрила ли си го или си спомня Сватни, сватни го. Само да го искам. Добре, много хубаво, бе. Злива. Разделя. Няма. Давай, дам кой. Аз неща и аз. Коли кишло компот. Какво моля? Марти, виж. Компот ще пиеш? Дай го мие малко. Кой ще пие той? Янка. Направи ли да сте, бе? Гъмсъзъм. Къде моя, Другата. моя? Ето то пише Айде, вагон. оса. Чо? Баба, чуй, спирай, че това тук не може. Чо? Обаче, що не ги разбират? Нямам работа сега. Това е вместо да свързваш кабелите да ги успокоиш. Да, бе, да. Тъкно чак да пия И за сок. 220. Ще спиш. Ама то дали... Коля, идеш си, но Това обаче се за капе много... и си свободна, да? Бабо. Това да разпределиш Двойка, няколко тройка. паза. Не са ли чупа? Не. Или си спомняш къде? Аз сега си спомням за Двойката е да свържеш само два кабела. Нека я Да, да е, си хапна и ти да си ти хапнеш. птица. Ама скрила ли си го или дома? Какво си го направила? Кой да спартала На тук? лично място, обаче лично Тук сака. пъгаш, Върху него да седам. пъгаш кабела. Ей, да видя Чакай какво. сега. Ти знаеш Тук къде пъгаш. е? Айде, я. Тук от тази страна. Тя когато е Няма, те ходила, са баба, пъгат. да. От тук пъхаш захранваш тия кабел, базата, Ето на стола. и изкарваш Тук да 4 фази към другите, които Аз не учил майя. към където си. Не го знаеш какво направихме там. Плотно смяваш. Станционно цък, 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 ама няма пък. Само, че няма Всеки път иди пъгаш. с Няма това. пък. Тук на масата го Бях пробвахме. вчера. Дистанционното цък, цък и светва. Какво ти купуваш? Направено е с 4 канала, виж. Много слушаш, На нали? единия може да Само свети крак. на свода. На другия има бар плота. На 3-4 бяга. Да, може да се направи. Тебе не ти бяха самите. И на дистанционното има 4 кофти. Цък, едното, светва едното. Другото, другото. Тя е захапна. Задай под който. Стана. Да те тук да не се Ама стресно. да не се да бъдеш. Да, нищо. Има нищо. Злата тя. Ти работи си? Я покажи една, Марка, една стъпка. Една стъпка, дето от Тук танцовата. най-мъжи да И сме сега Дай да се движа малко, че съм. Хващай! Трябва чувствам. Ги слагат. Всеки е да си носи чинийката на мъжката после. Ама трябва да е умита. Като е изгледа. Трябва да е облизана. Не сме котки още. Сватите тъй прея, облизат и умият, че не. Да май по-лесно сами.
Майте, дайте налеем сок. Айде, налеем на айде, нас. чакай. Аз му наляс цяла чаша Аз съм. Той бойлер, че много скъпо било. Какво? Коя? Ето и Селя. Искаш ли? селя. Селя. А ти искаш ли? Ти колко беше при бойлер? Вода ли? 70 ля колко беше? Някъде там. На Делимано. Той Ще там хубава работа. Урово. Той дай Трябва каша обаче по-нежно се пипа, защото малко там да Кой? Трябва да бавно, тър. Да. Значи много бързо не трябва. Не може да е ръц, нали пък. А ти сега идва. А виж, той е хубаво за така, има и само с две вода да пускаш. Да. Нали, ние да... Моешка да скедно. поле. Виж татите колика. Мъчка полемика. Донде Мързял, лимано мързял. 120, пък ти същи май. Това ми марка не продава. Мало шамаран. Той свети ли нощя? Долу. Е, баба ми наляпа да ме пита дали светя. Аз това не го беше видяла. Знам. Таки, Вода. елеш му скажи нещо. Кажи бе, какво е тайна бе? Тайна. Тогава аз си я пързи тайната. Много. Който и да. Ела, Радо. Това е такива. шеката. Донеси един сок, гледай. Не мога да ходя никъде. 4 деца Трябва да се капси на масата, не мога да става. Кажи Мудро. ми. Аз чувам тук. Ги вкарваш и друга Но хората не караш. Това е... И това си Не първи. биваш чисти. И като е такова. Заливката. Задълбочоне. Заливката. Не бе, Леорих е така го дигаш. А, той е пътеш, тук. Ама, запали. сега, Аха. това е един порит. обаче Аз трябва да стана да взема Това пръчката. ви имате, на който. даваха ми Пръчката да само стана и бойни да взема такива и са, две. тя ще каже всичко. Сложа кабели. Трябва да го снимаш, да го А. пазиш. Сърните. Значи аз нормално нормално климат, пъти баба, ти казвам. Ама ти за Щом не щеш, дай го То тук, наистина. аз ще го изям. А, Да, види. Да. Няма. Той има тук и други клеми, нали? Не е полезно. Те. Имаш. Имаш клеми такива за свързване на кабели, нали? Не, Да. нямам такива. Той такива едно няма. време имаше... Да, като едно време ти нямаш ли? Нямам. Я жура нали една капка да видим то с лексите какво. Не, нали. Няма сок. Как ма, то той Може да отиде еликсир само ма. за един сок. Еликсир ма, ние сок ма. Спокойно е. Той донесе само един. Това е еликсок. Баба, пини и ти, виж има още като не искаш. Има за вас. Кой вика там тук? Деца. Отгоре има лингори, колкото матите от първи клас, момченци. Кара се нещо деца да. И ти като Да снима, си разделям някакво запис, Сега по-лесно мога да ги да правиш. разбера, че с неха и внучка се карат. Голямата ги правиш. Децата като се скарат и види ли се скарат. Снаха и внучка няма. Значи Това аз става съм котата. Не снаха. само да се чут Да, там. правилно. Къде са, бе? И три внучки Курника. да сте ви. Да, бе. Там ги Аз съм занесли. баба ли? Предния път, да, там. Предния път. Нас децата, те вече бягат наляво. Тере. Те са чак да Значи, отидат. Като ги доближи, пак смятай, да, че в Сливен сигурно в Сливен има Айде, 4, да родени сигурно са с тях. Долната бялата къща. Те са нали три бяха тук. Аз две ги видях. като снимахме там. Две. Вижте, човек Са се. колко са? Мързи. Две. Те бях. Две се привидява. Тук ще Аз спра. бях на записа Как да като три. След две. Си каква порода? Тук Тук къде ги работава от там, ги изнесла от тук, били, после там. На цяло българска. Баба ма, дали ма излагала, не знам, били са в крушата. Тук бяха, те ама като напали вечерищи, компота да И вали. се отказаха. Колко можеш тук да кажа? Тя ги по... Никой стресница. Няма Ей, тук е много сходно. Да, има бяло. Мана сама. Това. Аз още бяло нямам. Къдеш, какво ще прави така? Е, тук на ти. Какво се Да му някъде е спига била, са тук на носа има някакъв къде да се забил. Кой? Гела някъде го гледаш на носа. Добре, тази ти беше си обличието и горното, бе. Жолго е само да ги няма вече. Това ще Той нали пие еликсир? когато се размини. Или си, Да това се подуеш. загря. Вчера матч играх. Он е го чул така бе. Не мога да ям. Ти не си яла, ма, поле. Е, цяла салата изяда. Поне Тук и половината. салатата, ако е нещо ядене. Не, поле ти е. Прели краставици. Еди Трябва по... да Прели прочетеш. май. Трябва да прочетеш на Мартито Пипи дългото чорапче, че иска адмирал да го чете. Да. Той не може да го чете. Тя е имала 20 книги да чете, казвам. Видимо. А сега записвам.
Обаче има 170 градуса такова. Слушай. Обхват. Погледни ма. Отзаде ти. Бабалайте, ай тъй прави. Блузата ти е отзаде. Що може да си го сложиш в колата да си на стрима? Горницата. Може аз съм учил да го слагам, ама нещо спада. Колко струва една камера? Та прозорец на света, ама той... Онзи като подаде книга ме се разсърди. Ей, виси там. Прозорец на света обаче за всеки е различно. Ето им трябва да е жора обаче. Дай го нататък. Видим дали ще прегрей сега. Аз се го намалих малко. Жоре, тати, ела, спиме малко такова, тук на вършини. Марти, свършихме като седнем тук. Чакай. Аз предния път на 30-те ме Намери ли го вече? Аз сега Браво. си лекна вътре, като карахме. Да мой, защото ме знаеш, като да не насича. По 4 каси има за 30 обаче. Ти кой ти го купи? Поне. Дай на татко си салатата да ези, да има и още Кой? салата малко. Салата има. Жоре! Нека да се сервира, бе. Добре, бе. И баща. Я взима да си. Жоре, ти за кого бе, тати? От тебе, бе? А, за мене? Да. И що пак от той да ще ни я го измисли да мисли? Защото имаш още пък не Да станеш. Добре, тук ми Баба ми каза си пай. Служи ми малко салата тук, там, което е останало. Май аз няма салата. Има и малко, малко. Има да я да я се Я ви снимали. Снимай, а? Там отброяли му. Отброява. Ай, То на коя минута Стойте спираш малко сега, предия да път? видиш, ще каже едно нещо. тук като загрява изглежда за биване, ще става. Няма на ям такова Той пан. го Няма, сега няма, моята няма. вода. Ама не спира точно на 5 минути, да речем. Сега ще го ям, спре пак. Горещо ми лято, нали пак още по-горещо. Той ще превъртял, беше почнал преди малко пак от нулата. Изтривам и пак по-горещо. Не, не изтрия, той ги прави на по една минута. Имам пред са ни ги прави, обаче после ги разделя на по една минута и той им хареса повече от после като ги обработаш, може по една минута си ги разделяш и като ти хареса. Жоре, то пакайте, като ходим, къде пакайте и спря. Да, бях го пуснал пакет на високо да сняма. Висока резолюция какво? За биване, не може. Как се казва тази камера? Пише воля Значи отгоре, 4К. отгоре. Не ще има прекитайци. Я виж. Аз първо Стълбите се пада там. Ей! Не, по стълбите не. Бати ти падна. Бошко, ти разби главата там. Дай го Марти, ще ги вземе. Кажи му на Марти. Я проверя. Марти, върху хладилника има отворени сглобои. Тук топло на хладилника отгоре, може да ги даде? Я виж батерия дали има за да се. Няма. То няма такова с карта. Чакай, Сигурно, че е воля. Ако паднеш, бой ще има, да знаеш. Им се удари, Ама, ще им егове, се плаче, ще им егове. бой ще има. Четири? Как? Откъде ще? Тут няма да... Няма, не. Няма. Чудия купи. От... Екшън камера ли са? Да. Марти! Те може после да смарка да се сложи да знае. Цъкнем от нея. Чудия купи, Жоре, ли кажеш? От един магазин успеем, да. Това го няма. То с магазин, бе. Казах ти, аз сега че го бях ти казал. Жива. Ти не го знаеш. Къде се намираме, къде аз го знам. Не ли е таква звезда? Кое? Тя таква, ама не е таква. Това си Марко уж. Ако ти пише изжи само на нея, я, кой е? Това е, И даже има някои, които Мога да да речем, пробвам йо-йо. има това значение в такъв Дали формат. се прави? И долу горе хубав формат се снима. Айде, вземете си по един. TMP4 най-хубав. Маринчо дай. Маринчо, Колко струва? 40 ли струва? Марти, 50. Това ще вземе. Дай, не мога да пробвам. GoPro, знаеш колко струва? Да напишеш по GoPro. Камера, бе? Да. Дали ги има ли те износили българите? Някаква марка? GoPro. Да. Има. Мале. И спорт е. Има ли бира? 8 лева. ай то съм GoPro. не знам за купи бира. Стиля, Сашо, купи ли Чакай, бира? как се казваш? Дядо. Hero Казвам, 5. Сашо иска бира, GoPro купи ли Hero бира? 5. Чувай, Една скъпа, колко е? Вино каза да пиеш. ето, Той Жорко ще да купи после. До вечера Как ще се купи. тваря? Или сега Как се искаш? тваря? А, сега нищо, сега няма.
Пи една чаша вино. Знаеш как не е лошо, малко нагарче. Как ще нагарчето вино? Не знам от какво всичко, което ядат ви намеря, просто не ми хубаво. Нагарче ще ми. Зелени какво е? Ти бе замълчи си сега. Ами аз Ти казваш, а ти казваш, всички нагарче. ядем Всеки съм, нагарче. не знам, излъчка ли от снощи. От снощи Няма да толкова тускаме съм да нагарчиш. Ами сигурно са измислили, напиши в кога GoPro Hero. За мусаката ми се тер пипер сложа в канела. Да видиш колко струва. Като те ви викат съзно, аз съм забравил, оптири. Така погледнах то. Дърта работа вече. Дърта. Ама от пресни картофи, хубава е, нали? Хубава. Марто изяде сега. По-много такова Може имаше. и от Каймата купена. Повече каймата. Hero и 3 пресни има, Hero картофи. 5. Много има пресни Майка, картофи. че. Ти извадят. И утре ли си отиваш? Няма днеска. Утре. Не си да. Да? Утре бе! Утре не е на работа. Е ти камерата, нали? Ето 4 където пише. Ще водят за риба сега. Да, ето ти не е Горе GoPro. Зоро са отказали. Не те спиши GoPro. Утре времето коше. Казали. Кошница. Ще хубаво. Така, ако ще. Кой е? Това е някакъв снимки, да. Коша е кошница, да. Кошница. Калон, хубав е Прасков, чай сега. Ами еди, Я. да ги намерим. Много нямаше никакъв сок. Камери колко Нямаше искаш да ти никакви кажа. праскови. Я... Последен, там от този сайт 80 лева беше Hero 5. Пак тук За какво ти? Тя също само някакви функции има, да речем за зум. Оттам не може да зумваш, ама аз от тук през програмата може да те гледа. Само че не изключва, а? Това не изключва обаче. Не започва да гърга. Сваля. Какво? Някак го Знаеш гледам. колко запалки има у дома? А, има то. Ей тук в ръклинче межета. Кибритче. Горе на остъклението отвън има. Кибрити има. Те си оставяте запалките тук. Пусто аз не се научих да пиша цигари. Запалки. Да, пиша ви това. Горе от чекмежетата, на остъклението. Виж какви черни облаци пак идват. Една нощ. Аз се викам, гледай От 2:30 не спах. Полина като изкашляли, изкихали. Няма. Ето, като се стреснах, Кога, бе? викам, тя се разболях, като овче с идването, 5 часа, Много 6 часа страшно. мръква и се качи на череща. На високото, като се качи, човек отива. И аз се сепнах. И тъй, тя вика, що не ставаш, веднага я завих, пък тя ще си се отбила. И не може да заспае. 3:30, 4:30. Чай за мен, аз се отбивам, че става тръгва си, маха. Се правя нещо, лягам, обаче не мога да се заспая. 2:30. Сега отивам си лягам. Ами, Има лекарство за сън, бе. Ама защото се стрескам някой път и не Стрес. мога. Пи едно лекарство за спане и ще спиш 10 часа. Една вечер пих и пак от 4:30 стана. Ма ти пиеш половина сигурно. Но сега да не слаби. Виж половин калория. Аз слабе, ти пи едно силно и да спиш. Сега ти дето... Дай едно кил севенц, вадим така. тук и ще го пием. Айде, да не аз О, А не горещо ще стане. Твори жамата вън, какво там? Питали го той. Ликьор, ма. Обаче мой максималната до 32 гигабайта с куче на фон. И тук остава още 3 вземности да Ще ги изтриш. Аз ги имам на компютъра, ама ти забравям ги изтрия. Череше... Сега майка стият краката си. Я. Я нищо не изтия. Една шефа и една Не, цела за, Май се. Имаш карес, карес. Да го такова с... Има служи. И вчера му валяха, не му валяха зъб. Ама ти отдолу ги показали, Няма бе? да бе. Ти отдолу показали. Той и не... Мрешите на зъби не се изкарали. Еш, Сега му никнат те за викът ми ти. Сега, Ея. даже по 2 зъба. Ни орехи, И ни... отива да го вади зъба и тя ще го вади и той вика, аз кай не съм подготвен. Тя е бързо. На инжекциите, бум! Ай, сори. Извади. Два я бутна. Нищо, само я 10 минути. Ти е по-малко, 5 минути. Инжекцията, 3 минути да Как пали ще опойката, направя дърпа в края. Да. Свари. Чао, чао. Първо 200 хиляди. Той има пари, от него материала. У гората вземат материали, всичко. Ние надолу направи ли го той? Всичко направено. Долу. Ще отиваме там вече. Направим. Я да видим. Я да видя. Видиш.
Дете мата боли. Гошко, Чакай сега ще дойдеш, ще обясня как е. Обличи горницата. Бо там ще там топечко ще отидем, чакай. Добре, обличи го, обличи. Где знаеш? Да. Като се тръгваме, да? Ми... Ще е някъде към 7 без 5. Няма риба днеска. Нямаме късмет. Ага. Nie piensa, po prostu na bak jest ten strzał. A to nie musimy kręcać. Jak komuś nie chce, jak sobie. A sam nawet tak postawię. Kiedy takie coś na to nie pomóż. A już macie. Znowu leci. Daj tej mocy. Да. Я бы попал на телефон. Decent. Właśnie, tak się za tym postawię.
своя спортове. Къде? Значи купиш. Дома място? Но пеш пойма А. Уф, това така. Чият на после. Дай го се читай то. Как го сте? Къде? Своите. Давай, така. Оп, пана. Малко пана, така. През колено. Разкаш. Ама, леко като. После по гугл. Какво? Разкаш плата. Японски нещо кажеш. После по гугл. Чак. Дай. Знам двата лица. Айде, пар, коли го наберем. Тъй. Че обаче пак трябва да показва 300 минута скамер. А, значи 10 пак казва. Ще викам Марто да излезе. Нас не съм чонна, имаше, ама нещо повреди. Трябва да ти. Не, Може да се разползва. и радиото не са повреди. Значи, това се направо. А, после спомня. И така е. А, тя пъде. Дига да е. Има. Пак та. Пари. На, Какво правите? вземеш то, железния. Нито и нищо ли няма? Има никъде Елена. Никога. Как можахте? Град прави. И как можахте? Представя ламка ли? То с грах на ръка ли са лющи, бе? Ръка го лющия и еднаква кофичка, малките. Малките го лющия. Бро. Една кофичка, още една остана. Една кофичка. Аз им казах, Аре, че бе. пратя по една първичка. Thank you.